ансамбъла на Беларус. Като цяло с по-ниски оценки от италианките, специално за ленти и въжета. Иначе изравнени доста в предишното съчетание Италия и Беларус бяха. Да, мисля, че при двата отбора е въпрос на изпълнение. Тук имаше малко оплитане. Вчера отбелязахме, че това е по-трудната комбинация. Изключително трудна. Не знам на кого е била идеята да съчетае тези два уреда в комбинация. Но много трудно за работа, почти невъзможно да се постигне перфектно изпълнение. Тя и Симона може да каже тук какво означава да смениш в едно съчетание два такива уреда, въже и лента. Трябва да се адаптираш в движение към един или към другия. Значи аз дам един прост пример винаги, когато, защото аз съм била индивидуална състезателка и на килима, в който докато тренирам има и други момичета. Не дай си Боже лента и въже да се заплетат около мене, с която е друга състезателка. Историята е неописуема, а това да е на един килим 3 ленти и 2 въжета и едновременно с това да се синхронизират заедно и да имат допирни точки, без да допуснат грешка под формата на заплитане, е много рисковано и наистина доста трудно за изпълнение на съчетание с тези два уреда. Че смела комбинация. Освен, че смела комбинация, ми доста добре се справят като цяло ансамблите с тези уреди, защото наистина се изисква много повече работа, отколкото ако в изпълнението са други два уреда, а не точно тези. Още повече въжета уред, който, както забелязвате, най-малко се вижда на килима, прекалено като мащаб е малък и във всеки един момент, когато две от състезателките с лента или с въже са близо една до друга, винаги може да се допусне много по-голяма грешка. Забелязваме динамиката, бързината, с която работят беларускините във втората част.